8 km. Asas. Ти ще ми кажеш батерията, не мога да разбера. Газ. Ей, сега ще му кажа. I like my country. Аз обичам моята страна. Българи, юнаци. Се пише. Българи, юнаци. Но стъклото не искам да го гледам направо по мое. Супер е. Право по мое да не го гледам хич. Дай го да монтираме. Дай бе пач, какво прави. Вадимо са. Пани. А? Вадимо са. Пани. Прямо и на снимкайте през да видео. Ще спираме момчета, стягайте се. Взема една водичка. Пиши му, че ще спим във врата. Намерили сме къде. Това на лош. Странно място е спрямо. Да не е спрямо, той ще чака да ми дава. А, той ще чака. Не ми се стори, че ми спрямо.
тъй дали нарязва дървата. Ооо! А в този тази сега дали дошъл има нещо? А, защо да няма? Момчета ще спръха и тоя край. Да. Станция, да. И кой вземаш кафенци? Продавам това. Продавам това.